Току-що приключих едита на видеото, което те първа ще гледате. Видеото, което те първа ще гледате, беше заснето тази година август месец и трябваше да го пусна по-рано, но сега го пускам. Малка носталгия от лятото и ще ви покажа моето първо пътуване с самолет до Варна, нашата среща с Емо и какво се случи накрая. Ако искате още такива влогове, пръснете лайк, абонирайте се, вземете си от новият ни мърч, за който има линк долу в описанието. Уважете се, какво се жалите, идва Коледа. Време му е, най-накрая. Приятно гледане. Днес отиваме до Варна. Набързо. Само един лек отскок или по-скоро полет. Днеска за първи път ще се воза на голямата летяща птица. Духа сигурно, ама тук е по-тихо, вътре не е пълна лудница. А, да, ето е работата тук. Но се оказа, че съм подрабил малко и сега трябва да почакам около час и половина. Да, такова. Понеже може би не е ясно за някой от вас, защо реално правим това упражнение. Това беше част от сабатона, който направихме в twitch.tv наклонена добър ден, линк в описанието. Имахме subgoal в този сабатон, който subgoal беше да отида във Варна при един известен тиктокър Ебо България, сигурно го знаете, как не го знаете, и да направим караоке. Преминахме схемата и сега чакаме там на барака да тръгне. Ходинг и след малко летейк. Ага. Официално кацнахме във Варна, жив съм. И в момента тук седя и съм мъча. И е много гадно. Така съм се издебелил, излегнал. И е много гадно в момента. Мъча се такова едно. Не е хубаво във Варна. София е по-хубаво. Павета, Витушка, е павета. Който спал, който не да е спал, отиваме да едем кебапча. Може да е кебапча. Ето и аз не ще съм. Мерси. Яка кебапча. Мощна кебапча. Мощната кебапча. Тествай сега, кажи. До тук ли си ял? Не, тук ли съм. Е, надолу аз да те заведа да едеш кебапча. Демето 10, защото е горешко. Опиши вкуса.
Сочна ли е сочната кебапча? Свинско кебапче, кебапче. Той не може да опише така, аз ето. Аз не съм така специалист. Сега, презентацията ни е малко куца, защото така полеви условия. Но, нека видим. Картофи има. Сега ще кажа дали е като при. Да. Да. Сочната кебапча е бая сочна. Предния... Предния път сега бяха малко по-пикантни. С повечко черен пипер, ама сега... Била. Я, тук. Сочна картофа. Добра. Добра е кебапчета, заслужаваше се. Колко даде? 9 от 10? Да, кебапчето 9 от 10, картофите 4 от 10. Аз ще дам, сега не съм първо дори кебапчето, ама... 9.1 от 10. Да има. Ден? Две? Там някъде. Чакам да стане време за ходене на летището. Качваме се на голямото пиле. Дано да падне. И се прибирам вкъщи.